Докато през периода 2007-2013 изоставането е било 1 към 7, то сега се увеличило тройно и е вече 1 към 24, коментира експерта. Според професор Ениманев, това се дължи на отпадането на Русе като важен транспортен и енергиен център. Не само липсата на магистрала, която да насвържи с Търново и да продължи пътя към София и към Сърбия или към Гърция, ние виждаме, че тези коридори не пропускат. Да, ние сме по-близко до румънския пазар, ние сме по-близко до Молдова, до Русия, но всичките тези неща по една или друга причина ние изоставаме. Освен това, суровините, които идваха в града, които бяха доста евтини, вече са спрени, защото ние ползвахме суровинния поток на Русия, ползвахме суровинния поток на Украина. Сега вече все по-малко ползваме. Според председателя на Русенската стопанска камара, региона може да се развие икономически с изграждането на предприятия, които отново да направят Русе агроиндустриален център. Ние имаме добро земеделие, което суровинно обаче, пак подчертам, суровинно. Към него могат да се изградят и трябва да се изградят предприятия, които да превръщат тая суровина в някаква стока, която да излиза на пазара. И винаги сме го имали, но закрихме част от хлебозаводите, закрихме захарните заводи. Да не зареждаме колко неща са унищожени. Всичкото това нещо, тази суровинна база, излиза от Русе като суровина само. Много ниско постъпление. Второто нещо, ние имахме много силен транспортен център. Тоест, ЖП, речен, въздушен, всичкото това нещо, целенасочено или по некомпетентност, ако няма умисъл да речем, беше закрито. Закрито, унищожено тотално и вече е невъзстановимо. Дам пример с Русенска корабостроителница. Каквито и мечти да има някой, това нещо не може да стане, защото няма кадри вече. Кадрите свършиха. Именно за това, за да може региона да привлича инвестиции, образователната система трябва да произвежда кадри, които да захранват индустрията. Само с едно хуманитарно образование не се стига до разширяване на региона. Да, тези, които са над 4 успех, 5-6, трябва да влизат за хуманитарно развитие, но останалите трябва да работят. Еднакво красиво е, еднакво социално е, еднакво признато е, т.е. човек иска да бъде признат с труда си и труда, който полагаш за всякакви услуги или майсторство, ти постигаш съответния ефект и си уважаван човек. Близостта до Румъния е предимство, което също трябва да се използва, смята професор Ениманев. Много важно е да се разбере, че ако колегите или съседите ни от Румъния, след като правим и толкова много срещи, след като сме еврорегион и имаме общи неща, защо не са пусни тяхната евтена енергия? Защо не погледнем тяхния ред, ако ние почнахме да изоставаме много силно, защото енергийно сме свързани? Икономическото изоставане пък води до обезлюдяване на региона поради липсата на поминък. По данни на Националния статистически институт, за 4 години между 2015 и 2019 населението на областта е намаляло с над 10 000 души.